Здравейте, приятели! Искам да ви покажа като една обратна връзка как се развиват краставиците в тази зеленчукова градина, до мен е градинарката. Това е точно на тези краставици, бях направил видеоклип, ще сложа линк в описанието и в края на този, за да го гледате. Знам, че повечето от вас са го гледали, но все пак има хора, които не са, за да го гледат, как, точно как е още в самото начало. В самото начало. Даже споделя интересна информация, затова го гледайте, ако не сте го гледали. Сега сме 25 юни и ето в какъв етап. Тя обаче вече е сложила мрежичка, ето на какви дървени колове. Много подобно като в къщи. Даже може би мрежата е същата. Да. Да, най-вероятно, най-вероятно е същата. Даже е точно бяла. Ма и други цветове съм виждал, както и де. Доколкото разбрахте, нито ги култучиш, нито пресчипваш върховете. Не. Според някои си пускат мустачки и се оплитат по мрежата. Добре. Краставицата е воголюбива култура и тя изисква много вода, така ли? Много вода, всяка вечер. Всяка вечер. Тези дни тук в нашия регион е много топло. Температурата през деня достига 38 градуса. Тя е водолюбива. Водолюбива, да. Иска редовно напояване. Да. Тя даже в момента... 90% вода. Да, в момента полюва, в момента е при вечер, отива вече 8 и нещо. И... Просто минавах и реших да видя, хем да я видя, хем и нали, в какъв етап са вече самите растения и така. Това е просто една обратна връзка, все още тук вече е мецъвтеж, но все още не бере краставици, няма краставици. Малко нататък няма да газа, тъй като е малко влажно, няма да търсим. Просто иска да ви покажа краставици и нали, просто по какъв начин ги е, така ще мина и от тази страна. Просто като една обратна връзка, ето ги, ще как върви нагоре, ето ги мустачките, които се дигат нагоре. Много бързо сига да се полива редовно, расте и така. Просто една обратна връзка, паля се нагоре, ако по някакъв начин ви е интересно. И сега ще сложа, ето тук, видеоклипа, който не го е гледал, да го гледа. Чао, чао!